дробки. Точно обработихме няколко часови предмети. Сега аз кораката държам едно ябълко. Като пресечам ябълкото пръво на половина, а потом още на половина. Сега, кой ќе ми каже от вас на колко еднакви делови е поделено ябълкото? Стефания? Дворец седи. Сега, аз своята рака държам един от тия делови. Кой ќе ми каже колко делови държам по десната рака? По десната рака държи една четвъртина. А по левата? 3 четвъртини от ябълкото. Добро. Добре. Айде сега Диана дойде при мене. Любче. Моника. Застани си така. Айде, Драга. Айде, Марти. Колко деца имаме сега тук до мене ще стоят? Георги? Добро сега. Отив колко са девойчиня? Елена? А машки? Добро. По форма на дробка, kako би го той изкажене, Александра? Моля? Колко са в куп? 2. Значи 2 петини са девойчиня, а 3 петини са машки. Седите, деца. на който е напишено коя активност трябва да я сработите. Вие ги работите по двайца на компютър, значи по парови. Един дел от учениците ги работите по пейнт, като ще имате нели да нацрътате. Нещо, то, що трябва да го нацрътате е обяснено на ливчето, а останати отдел, значи ги работите на интернет по прозорът скупа. Значи всеки ги добие ливче и ги следи активностите, които ще ги пишува на ливчето.
квадрат и го поделихме на 4 еднакви дела. Потоа изброихме 3 дела и напишохме дробка 3 четвъртини. Потоа ние нацъртахме круг и него го поделихме на 4 еднакви дела. И потоа изброихме 3 еднакви делови и напишохме дробка 3 четвъртини. Значи, що работихме много част денес по математика? Кристиан? Много част денес по математика работихме за графика. Добре. Що научихме? Елена? Научихме да работим полезно и цяло. Добре. Друго, що научихме много част? Илона? Добре. Добре. А како се това можем да го примениме во секојдневниот живот? Што мислите ви? Во секојдневниот живот како овие знаења можеме да ги примениме? Викторија? Да. Во ред, Елена? Да, добро. Во ред. Спокойно